живеем в едни бурни времена, в които аз съм се убеждавал на терен изключителната смелост на вас и вашите колеги в гасенето на горските пожари. И ние трябва наистина да постъпваме отговорно, да пазим нашата гора, защото тя е бъдещето. Тя е бъдещето на нас и на нашите деца. Бъдещето на нашата природа зависи от гората. Този празник е наистина по-специален за мен, защото така аз още от малък съм възпитаван да обичам гората, да бъда в гората, тъй като моите родители са завършили Лесотехническия университет, който вие споменахте, че тази година чества своята 100 годишнина. Надявам се ние да продължим това дело, да можем така да създадем това чувство на отговорност от младите, да бъдат повече време навън, да бъдат сред гората, да не бъдат вкъщи, да не бъдат пред телефоните, да не бъдат пред компютрите. И тук наистина вашата отговорност е съществена в това дело. Още повече и отговорността на РДГ Пазарджик, доколкото Пазарджик е една от областите, която има най-богат горски фонд в България. Някои от общините, Батак, вие ги споменахте, Велинград, Ракитово, Сърница и Белово. Честит празник още веднъж, честита седмица на гората и нека заедно се отнасяме отговорно към българската гора и да я пазим. Благодаря ви още веднъж.